Здравейте, аз съм Ади. Аз съм Янка. Днес ще правим гофрети. Трябва ни купа, трябва ни бъркалка. Трябва ни прясно мляко, трябва ни масло, трябва ни бакпулвер, 3 яйца и брашно. Първо трябва да щупим яйцата. Давай сега си ти, Илянче. Да цъкаме яйцата. Давай. Ух. Давай. Вижте, хора, получи се усмивка с 2 очи. Без да искаме го направих. Днеска си бъкам яйцата. Илянче, виж, трябва да се разбият така яйцата. Аз искам. За да е по-лесно. И сега бъркаш. Давай. Сега добавяме млякото. Давай. Я стига по-хубаво. Добавяме и бакпулвер. Сега добавяме и разтопено масло. Внимавай обаче. Сега добавяме брашното малко по малко. Малко по малко. Ще го изсипиш. Давай. Чакай малко. Може и аз да бъркам. Само да го развием. Давай, бъркай. Значи, че ли ще бъркаш? Да. Добре. Хора, това е гъстотата, която трябва да получим. Да. Може да добавите и малко смях. Чакам си конфетите. Ето го е прекрасният резултат от гофретите. 6 броя. Много вкусно. Много вкусно.